زو شوف كده كاميليا. اضرب في سالون يا ما نعمل معكم هنا. Zonego do sopruga, pesco, pesco. Sa, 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 sa. Camelia, sa camelia, sa camelia. Che, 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 che. Old baby, so many good so frugal, so camellia. Old baby, special on the back of Rosso is a Sahara Bani. Za, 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 za. Лазар специально. Поборс. Темпо, темпо. Покажем снахите какво могат. Еморенге! И така, кючека продължава. За снахите да видим Ботевград и Равнище. Един дуел. Не щом да играят, не щом, а като чувам потен ратиран, виж се виж по-ста. Музиката ти казва. Аз не може да бъде.
друго разбрах за това. Благодарим на снахите. А да видим братята сега. Заглушен за бепи! За, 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 за. За най-добрия специално, за Вики Лазар, за Вики Тони и за Фото Точко! Който днеска направи изключение да стима на това тържество, нека да са живи и здрави! Благодаря от сърце!